буквално ние сами си го рушим. Обещавам тук, че аз повече в Русе няма да стъпя. Уникално, уникално. Полезен апдейт за тъпото Русе. Синята зона тук е доста странна. Колата ти не може да седи повече от 3 часа на платена зона, което е просто пълната потия. Ние сме били пуснали 3 SMS реално от сутринта, колата ни да седи и четвъртия въобще не го отчита. И най-интересното е, че дори да пуснем от друг номер, пак не става, защото той отчита самия номер на колата. Дори да спрете на различен паркинг, на различна сина зона, пак не може. Просто това е пълната потия, колата си да не може да седи повече от 3 часа на платен паркинг. Ние никъде в момента не можем да спрем, дори да се разходим, трябва да търсим някакви забутани улици да паркираме някъде евентуално. След това се запътихме към Басарабовския скален манастир, който беше едно уникално място. Важно е да знаете, че той е лесно достъпен с кола и се намира на около 10 км от Русе. Там просто времето е спряло. Имаше един свещеник, няколко жени, които се грижиха за пространството там и една доста дружелюбна котка. Манастирът е създаден през Второто българско царство и скалите там са варовикови, което позволило на монасите тогава да издълбаят килиите вътре в самите скали. Може да ги видите, като се качите по ситни стълбички, които са нагоре по самите скали. Манастирът е кръстен на светеца Свети Димитър Басарабовски и има много легенди, свързани с него. Първата от тях разказва, че светецът се явил в съня на сляпа девойка от селото и казал, че тялото му е в реката. Когато мощите на светеца били открити, те били нетленни и благоуханни, а девойката погледнала и тогава славата на светеца се разнесла из околността. Просто отново виждам как ние самите не го правим, да искаме да дойдем, да направим нещо, да повярваме в каквото и да е. В момента съм в една част от самия манастир и хората просто са си писали всякакви желания, които искат да им се сбъднат. Даже аз си намерих просто някакво лище отвънка, защото нямах. Но погледнете. Просто хората вярват в това нещо. Тук не е направено по никакъв начин човек да може да дойде и да си напише самото желание. Това реално е някакъв чупен химикал. Може да се направи толкова по-красиво и лесно да се остави просто един химикал и едно тефтерче. Тук за жалост пътя е просто в отвратително състояние. Надявам се, ако случайно някой реши да дойде, пътя да е оправен или поне да няма толкова машини. Единството хубаво на това е, че реално наистина се влагат някакви пари, усилия и така нататък, за да се направи доста по-лесно за посещение, защото това са места, които определено трябва да се посетят. И наистина е хубаво, че се правят. След това се запътихме към Ивановските скални манастири, които са разположени също около Русе. Те са основани през 20-те години на 13 век от монаха Йоаким, който по-късно става български патриарх.
В самите манастири може да видите много запазени стенописи, разкриващи характерните черти на българското изкуство през 13 и 14 век. По време на Второто българско царство манастирът е утвърден като голям духовен и книжовен център и също има доста стенописи останали от тогава. Всъщност, благодарение на тези стенописи, самата местност е в обектите на ЮНЕСКО. Определено това е едно доста подходящо място за разходки, защото освен скалните църкви, които се падат от дясната ви страна, има доста панорамни гледки, на които може да се насладите. Тъкмо се върнахме, приключихме обиколката на Ивановските скални църкви. Естествено, нашия късмет е такъв, че и те най-красивата им част всъщност отваря и тя на 1 април. Явно това е сезона, тогава започва сезона всъщност. Купихме си магнитчета и оттам и отделно си купихме книжката на 100 национални туристически обекта, за да можем да се събираме печатчета и евентуално спечели, може би, някоя кола, с която да си пътуваме направо-надясно. С нашите съпъщи. И общо сега пък сме се запътили към един друг манастир, който всъщност не ни беше в плановете, но го видяхме на магнитчетата там и изглежда много красив. Манастир Света Марина. И да, това е. Запътихме се към манастира, без да знаем какво ще видим там. Видяхме на магнитчето само едно доста красиво място, което беше обградено с много цветя и беше много слънчево. И всъщност манастирът е точно такъв. Това беше един от най-красивите манастири, който някога съм виждала. Отвътре беше толкова чист, красив, с такива стенописи, които на никое друго място не съм виждала. Но всъщност много ни плени историята на самия манастир. Посрещнаха ни доста животни, които първоначално ме стреснаха и даже не исках да влизам в самия манастир. Много кучета се затичаха към мен и аз си мислех, че са лоши, докато после осъзнах, че всъщност са доста дружелюбни и искат да се запознаят с мен. Посрещна ни жената, която се грижише за манастира и първоначално не ни спомена за своята кауза. След като попитахме какви са тези животни, защо са толкова много, тя не се грижи за тях, тя всъщност ни разказа нейната история и историята на всички жители на манастира. Това са животни, които тя с времето е намерила, спасила и в момента се грижи за тях. Нейната кауза е много добра и благородна и решихме да я подкрепим, като си купим книгата и в която споделя за всички животни, които някога са минали през ръцете, на които е помогнала, които са били засегнати от човешката злоба. И вие може да я подкрепите, като посетите Facebook страничката ли или направите дарение за самия манастир. Тук е супер красиво. Аз лично ходих и тичах по поляните, като ненормалник, но някои хора не искаха и само ме снимаха, но пък аз си потичах по поляните като ненормалник и голям брат.